Моля. Заповядайте, господин Летифов. Благодаря, господин председател. Процедурата ми е по начина на водене към вас и ще ви зачита член 138, който, забележете, господин председател, е в раздел глава 11 народни представители, раздел първо правно положение. Член 138. Държавните и местните органи и техните администрации са длъжни да оказват съдействие на народния представител и да му предоставят при поискване сведения и документи във връзка с изпълнението на правомощията му. Народният представител има право на достъп до държавни и местни органи и организации. Бихте ли ми казали по кой ред народният представител, при случай, че това му е в правомощията да иска документи, сведения, факти в изпълнение на служебните си задължения, да получи информацията, която иска от Министерството на вътрешните работи? Защото към момента оказвате, че всички членове, които са свързани с дейността на народния представител в конкретния казус, са недействителни и неефективни. Ще ви помоля писменно да ни уведомите и да ни инструктирате как ние може да изпълним служебните си задължения и да получим исканата информация, която по Конституция са длъжни да дадат на Народното събрание и на народните представители всички държавни и местни органи и организации в нашата родина Република България. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Летифов. Не чрез председателя се реализира процедурата по член 138. Да. Може, да.